метра под вода. Ето го дъното. Гледайте колко малко разстояние. И океанската падина от 6000 метра до 11030 метра, което е Чарджарди. За да достигнете дъното на Марианската падина, трябва да натрупате 29 небостъргача Empire State Building, един върху друг. Empire State Building е висок 381 метра до върха на покрива. Ето тук. Ето го абисалното полу от 3200 метра до 6000 метра. И започваме с кратките факти. Хората са изследвали по-малко от 10% от океана. До най-дълбоките му части са стигнали по-малко хора, отколкото онези полетели в космоса. Ето е картинката. Ето това са изследвали, това не са цялото. Това не са, а това са. Марианската падина е дълбока около 11 км. Ако сложите връх Еверест на дъното на падината, най-високата му точка пак ще бъде на повече от 2 км под морската повърхност. Ето пак. Ще покажа картинката. Ето е планината, ето и това. Ако потопите полистиренова чаша на 3 км под водата, налягането на тази дълбочина ще я свие до по-малко от половината от първоначалния й размер. Ето картинката. Ето я преди да потопим, ето я след като сме я потопили. Ето, гледайте каква разлика. И това беше петия факт към шестия ден. Колко мощно било извикването на вулкана Кракатау? Сега ще... Смята се, че облакът пепел от извикването на Кракатау се е издигнал на 80 км височина. Това е много високо, бе. Вулканът Кракатау в Индонезия изригал през 1883 година с сила около 200 мегатона тротил. Това са няколко атомни бомби. Изригването на Кракатау е едно от най-големите в историята. То разрушава повече от 2/3 от остров Кракатау и убива повече от 36 000 души. Пушките хора. Експлозията е чута на цели 4500 км. Облакът Гъба от детонирането на Цар бомба се издига на височина от 65 км. Бомбата е ядрено оръжие, пусната над отдалечената група острови Нова земя в Северния ледовит океан през 1961 година.
при тестовете в Съветския съюз. СССР. Ето ще ви покажа картинката на целият факт. Ето я гъбата, с която ви говорих. Ето тук. А ето и вулканът. Ето тук е вулканът и тук е излигването. Кракатау е 4 пъти по-мощен от Цар Бомба. Най-силното ядено оръжие създадено някога. Нали, облакът гъба е от детонирането на Цар Бомба. Сега ще прочита светкавици в облака от пепел. Електрическият заряд в облака пепел от вулканично изригване може да причини светкавици, както при изригването на Eyjafjallajökull в Исландия през 2013 година. Когато странното име Eyjafjallajökull. Сега 3 кратки факта. През 1943 година вулканът Парикутин в Мексико изригва внезапно от една царевична нива. За седмица достига 150 метра височина, но продължава да изригва и нараства още 9 години. За 7 дни 150 метра, за една година 336 метра, а за 9 години 424 метра. То Empire State Building е колкото е 424 метра. Така се показва. Преди 2,1 милиона години супер вулканът Йелоустоун произвел 135 пъти повече пепел от Кракатау и 2500 пъти повече от Света Елена. Ето първо за вулканът, който нараства. Ето го с Empire State Building. Сега една година, 9 години. Ето и Йелоустоун, Света Елена и Кракатау. Ето и Кракатау. Йелоустоун и Света Елена. Йелоустоун е 2500 кубични километра. Света Елена е 1 кубичен километър, а Кракатау 18 кубични километра. Калдерата Айланд парк в Йелоустоун е огромен вулканичен кратер, в който може да се побере град с 13 милиона жители като Токио. Ето и картинката. Сега седмият факт. Колко бързо е светлината?
Може да ни се струва, че светлината се разпространява за миг, но всъщност ти отнема време да стигне от едно място до друго в космоса. Не, от едно място до друго. В космоса светлината пътува със скорост от 1... Не знам това число кое е. 1 милиард или 1 билион. И 80 милиона километра в час или 299 792 км за една секунда. Ето да прочетете числото. Ако знаете, може да пишете в коментарите. Ето го числото. 1,08,0,0,0,0,0,0. С 10 числа е. Значи лъч светлина може да обиколи Земята 7,5 пъти само за една секунда. Ето. Ето картинката първо на целия факт. Ето и сега за това. Въобража, ето го лъчът. Това жълтото. И пише: въображаем светлинен луч започва пътешествието си. Хронометрът показва 0 секунди. И накрая хронометрът показва 1 секунда. Лъчът светлина завършва едносекундното си пътешествие за около от 18 000 пъти по-кратко време от най-бързият космически апарат сондата New Horizons, която при напускането на земната атмосфера през 2006 година достига скорост от 58 536 км в час. Лунен лазер. Лазерен луч, пътуващ с скоростта на светлината, достига до Луната за 1 секунда и 28 стотни. Така ние може да измерим разстоянието от Земята до Луната съвсем прецизно. 384 399 км. И сега кратък факт. Светлината пътува с постоянна скорост в вакуум, но се забавя. Когато по пътя има частици във въздуха, тя се движи с 99,97% от скоростта си във вакуум. Във вода с 75% от скоростта, а в стъкло с около 65%. Ето картината. Ето е картината тук. Това е стъкло, вода, въздух, вакуум. Ето. Тази картина показва огъването на светлината, но в действителност светлината само се изкривява остро по този начин. Когато е притеглена от наистина силна гравитация, като тази на черната дупка, например, земната гравитация е твърде слаба да отклони осезаемо светлината от правата линия на движение. Ние имат предвид за картината с планетата и лъча.
И това беше седмия факт. Минаваме към 8-я. Колко голям е най-големият айсберг? Най-големият айсберг е роден, когато се отцепи от ледения шелф на Антарктида през 1956 година. Той е 335 км дълъг и 100 км широк. В действителност най-големият айсберг не е с формата на Белгия. Бил е по-дълъг и по-тънък, но площта му от 31 000 квадратни километра е малко по-голяма от тази на Белгия. Той е по-голям дори от айсберга B-15, който е с размерите на Ямайка и се откъсва от антарктическия леден шелф Рос през 2000 година. Ето картината на сега факт. Това е Белгия. Това е това, което е по-голямо от Белгия. Тук височината е малко преувеличена. Така пише. На илюстрацията височината на айсберга е преувеличена. Той би се подавал не повече от 150 метра над водата. Скрити дълбини се казва следващата информация. Айсбергите се носят във водата, като около 90% от височината им е скрита под вълните. Ледът под водата се топи по-бързо от този отгоре, така че айсбергът може внезапно да се преобърне със страхотен пукот, който се чува на километри. Най-големият... Белгия е с площ от 30 528 квадратни километра, което е горе-долу колкото щата Мериленд в САЩ. Всъщност айсбергът е 31 000 квадратни километра. И кратки факти. Ледниците са реки от лед, които се движат много бавно, с едва около 30 см на ден. Един бърз остров може да измине това разстояние за около 2 минути и 15 секунди. Сега ще ви покажа картинката. Когато кажа и трите кратки факта, ще ви покажа и на трите картинките. През последната ледникова епоха ледът покрива повече от 30% от планетата. От тогава до сега са се разтопили почти 60% от него. Останал е само ледът по планинските райони и в полярните шапки. Най-високият айсберг е забелязан край Гренландия през 1957 година. Той е по-висок от Хеопсовата пирамида, а под водата вероятно има още 1500 метра лед. Ето сега ще ви покажа и трите картинки на фактите. Ето го на това с охлюва за 30 дни лето. 30 см на ден. Ето го това с ледниковата епоха. Сега и в миналото. И ето с най-високите айсберг. Ето. И минали към факт 9. Предпоследният. Ето го и деветият факт.
Колко бърз е най-бързият влак? Най-бързият пътнически влак в света е Шанхай Магрев. Той може да развие скорост от 430 км в час. Шанхай Магрев изминава 30 км за по-малко от 8 минути. Влак се движи по специална релса, когато по нея протече електричество, магнитите под влака генерират сила, която го повдига и го изстрелва напред с висока скорост. Трите най-бързи влака. Този жълт TGV влак е най-бързият товарен влак в света. Използва се за пренасяне на поща към и от Париж. Френският TGV е най-бързият пътнически влак с колела в света. При нормална експлоатация той се движи по високоскоростни релси с до 320 км в час. Специално приспособената версия TGV V150 държи световният рекорд за скорост 575 км в час. Силата на парата. Първите влакове са били задвижвани от пара. Най-бърз от всички е Малард, британски локомотив, който развива 203 км в час. И един кратък факт. Най-високите скорости от влак Маглер са достигнати от японският тестови влак MLX-01, но управлявана от човек ракета ширина е била още по-бърза. Ракетната ширина е развива 1017 км в час, а MLX-01 603 км в час. И последният факт, 10. Ето го и последния факт. Колко силна е мравката? Една средно голяма мравка тежи 0,003 грама и може да носи предмети, които тежат 0,15 грама. Това е 50 пъти собственото й тегло. Мравката носи предметите с мандибулите си, мощни челюсти, които се използват и за рязане, трошене, бой и копаене. Ако човек беше силен колкото мравка, щеше да успее да вдигне 3 коли. Ето картинката на факта. Ето тук и една малка мравка, ето тук. Тук нали мравката малката и подлуп. Тази мравка листорез е дълга 75 мм и може да носи парче кора много по-голямо от нея. Мравките са силни, тъй като мускулите им са големи спрямо размерите на тялото. Физиката обяснява, че ако една мравка е 2 пъти по-дълга, мускулите й ще бъдат 4 пъти по-силни, но тялото й ще е 8 пъти по-тежко. А това всъщност ще направи мускулите, а мравката 2 пъти по-слаба.
И мравката, да. Силата на леопарда. Когато леопардът убие голяма плячка, той я качва на дърво, далеч от хените и другите мършояди. Мъжкият леопард може да извлече плячка 3 пъти по-тежка от самия него, дори и малко жирафче на височина от 6 метра. Ако човек с тегло 80 кг може да вдигне 50 пъти собствената си тежест, това прави 4 тона горе-долу, колкото 3 автомобила. И два кратки факта. Мъжкият Торен Бръмбър се справя с конкурентите, дори мъжки, като ги избутва от дупката си. Наблюденията са показали, че този вид може да изтегли 1141 пъти собственото си телесно тегло. Все едно да тегли 6 20-грамови домашни мишки. Много силен. Най-голямата тежест, повдигната с ръце над глава, е 266 кг. Направил го е Леонид Тараненко от Русия през 1988 година. Това е почти 2 пъти собственото му тегло. При жените рекордът принадлежи на Татяна Каширина от Русия, която през 2014 година вдига 193 кг. И това беше последният факт. Дано клипът да ви е харесал. Долу в описанието ще видите линк за другото ми видео, което ще бъде от Истина или лъжа. От книгата Истина или лъжа. Ще бъде топ 5 факти от книгата Истина или лъжа. И чао!